женско къпо е. Какво бе? Хазарда нещо се побърка. Айде! Вале, то лудница направо. Не, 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 не. И тогава ще стане газ, лудница. Газ, газ, газ. На 8 позиция съм, 9-та. Ти на коя си? Ами, 3-та. Леле, леко за войте, леко, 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 плиз! Ще ядете млеко! Майко, не, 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 край, край, аз съм до тук. Аз съм до тук. Хубаво, че се научиха да вземат за войте. Не, направо ме смалеха! А, на мене... Ме смалачка, човек. Мене на тия... Там за доматите, деца. Не, не, брат, стига да е, баси! Ей, бълъка! Очи колата така. То колата вече на нищо не ми прича, всичко е щупено по нея. Баси, човек! А така. 11. Пф, монстъра дори не го виждам в класацията. Леле, мале. Аз съм 11 в момента, ти? И 6 съм, ама... Ама! Айде, монстъра сипва. Защото не знаят да взимат завой. Кой е това монстър? Ами другите не знаят. Дай, монстър не виждаш ли, че сипва? Айде брат! Let's go, my friend! Let's go! Монстър откача. Ами да, то... Alright! Мерси! Мерси, брат! За пореден път ме закачаше и така на криво! Мале, аз ще му закача нещо на него. Ще му закача, ще му хареса. Пич, обърнах те, ама какво си прави? Не те обърнах по-скоро, те завъртях. Монстър ще ми вика. Уай, нави. Айде. Аре, брат. Ще те бутам както Пол Уокър бута дърветата. Опа! Четвърти! Ох! Охо! Но малко хора, еми Дримаре! Има даскало! За жалост има даскало! Не може всички да сме тука. Той чисто леко и аз бях с висока скорост и стана това, дето не трябваше да става. Ой, дрифче! Стига. Към края сме! Аз съм пети! Не, о, нещо крата почава да ми засича, човек. Само мазам. Не всеки ден е велик ден да съм първи. Арде, маняче! Не, това е мега хекса. Брат, мръдни се! Мръдни се, бе! Какво направих? Ясно. О! Мале, минах на някакъв през глава. Тук е финиша, не! Yes, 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 четвърти съм! Ха-ха! Ебат, Георги! Леле, завой! Леле, край! Вече знам, че няма да съм първи. А ние колко човека бяхме? 20. Защо ме на първи спърт съм? Не! Не! Не, не, брат! Не! Отидох! Аз все още не съм. Все още не съм. 23 съм! Паси! Циганията! Добре, аз исках наляво, обаче отирах надясно. Ой! На коя позиция си? Ми, 17-та, коя да съм? Ужас. Щупи ми огледа... Ото е, човек. Махнете се, бе! Това на две обиколки все пак, имаш време. О, бе! Ужас. Мале! Това надолу ли е, не ли надолу? Не е надолу, фак! Ей! Айде, не иска се респава. Да, да, до след една минута, човек. Стига, бе, стига, бе. Е, 19 позиции, ти си... Аз съм за теб, така че. Какво правиш, бе, ненормалник? Ненормалник! Той обича да кара в обратна посока.
Дай. Аре, бате, шепе, давай! Това колко е нагоре, бе? Уху! На кога позиция си? 24-та. Как, бе? Бале, абе! Да си е бъка смета грозен! Как мене ще ме хвърли? В небесата, човек. Небесата. Разкарай се, бе, бастун! Добре, перфектно притемняване. На четвърта позиция съм. Аре, поне топ 3, брат! Yes. Майко! Не. Аааа, къде съм? Едва му дър... Удържах я, yes! Човек, едва му държах колата. Ами удържах. Рипко е тура. Лети, лети, кола. Половин час пада сега. Мале, това ще... Не, yes. Не падна. Газ. Аз ще са ми по петите четири. Уе, бебе! Трети, а, ето го, при мен трети. Е, как трети бе, човек? Това на две обиколки, човек, имаше една обиколка. Така че нищо не се знае още. Уху! Лети! Ей, то спичеш да ме перне! Кацаме! Треп и трепни. Бум! И направо като... Не знам. Ара, да почне втората обиколка. Какво, как, защо? Е, аз съм много назад, нямам шанс. Аре, да ми падне нещо на главата, да... Така, да сте последни. Моля ви са! Ще ви купя сиренце! Ще ви скъпя със светена вода. Ще стара поп, ако трябва. Добре, аз съм вече на втората. Това не се знае още. За сега е купилна. Ой. Газ. Гъз. Правя го. Е, не го прави да е! Защо с лошо? Добре, аз почти ги настигнах. Аз съм все още девети. Трети съм вече. Трети не знам какво. Е, те много лефтаха. Така. Затегнете коланите! Време за излитане! О, добре, не се взривих. Майко, на коя позиция съм, бе? Четвърта. Абе, аз настигнах последните май. Аз съм настигнал последните май. Браво, брат! Сега ми списва, че на първа, на втора. Окей, това тук е много опасно. То колата пошли, няма никакво сцепление. Трети съм! Айде, бичес! Fuck you, бе. Монстър първи. Не! Не му позволявайте! Лорде, здрасти! Не, бе, брат, какво правиш? Ей, чушко пек! Стой! Количке! Дръж се, брат! Браво! Ева, ба. Как е ти най-си, бе? Аз вместо да съм по-напред, по-назад. Пууу! Газ. Осми, окей. Вижда монстър е точно пред мен, да го ликвидирам. Елиминирам. Не, бе, няма да го пукам. Да го изпреварям, пък. Ами шанс. Добре, сега шанса за буст, ама явно сега ще ми се покаже точно на завой най-много да ме прецака. Гледайте, спирачка! Да. Ох, на коса. Набих спирачката, ама не стана нищо. Аре, падай на кола! Сега спешно ми трябва буст, спешно. Газ! Не мога, човек, не мога на стрим. Е, кой ще завършиш? Трети съм. Айде. Четвъртия завърши. Ти кой си? Осмак.
Ужас. Ами ужас, не ужас, сара, да те бутат като маймуна тебе. Да видиме. Не, точно пред очите ми.